Започва новия сезон на най-дългоочакваното реалити. България търси правителство. Заключвайте си вратите хубаво, защото може някой кандидат депутат да влезе и да ви асфалтира коридора. И сега темата на днешното видео е "Не подкрепям никого". И какво аджаба означава това? Да, има едно такова квадратче в дъното на бюлетината и 4% отива да гласува така. Ама какво се случва с един такъв глас и че почти никой не знае? И почнах да звъня на всичките приятели и познати, които са юристи, под някаква форма се занимават с закони, за да ми обяснят какво аджаба означава "Не подкрепям никого". Говори с Иван, Слави, Петър, Цвети, Димитър, Александър, всичките юристи и някои адвокати. Най-интересното е, че повечето ми казаха: "Брато, бале майката". Странно. Те юристите не са наясно, пък смята обикновения човек. И в един момент един от моите ми каза: "Не е съвсем важно какво става, аз не подкрепям никого. Важно е как парламентарно представените партии събират 80% от редовния вот и излъчат 100% от 240 депутати". Това моментално ме загатна сценария за пропорционалното разпределение на вота от невлизащите партии към влизащите партии, си реч храним първия. Което пък ме замисли над едно друго нещо, кой евентуално би имал интерес на избори да се явяват по 300 партии, от които 294 не влизат и техните гласове се разпределят пропорционално измежду влизащите, основно в полза на първия. Аз може съм тъп, но не съм прост. Най-лесно е да си направиш партия и да не влезеш. 710 милиона за избори. 100 детски градини, ясно. 200 нещо. Но да се върнем на "Не подкрепям никого". Дали пък гласовете и там не се разпределят пропорционално? Защото ако е така, не подкрепяйки никого, подкрепя всъщност всички и най-вече първия. После звънат на един друг юрист, който тотално потвърди моето предположение и ми каза: "При 6 години направиха гласуването задължително. Нали, ако не гласуваш, се води там някакво тъпо административно наказание". И "Не подкрепям никого" го пуснаха като демократична алтернатива на това, че те задължават да гласуваш, ама всъщност пък никой няма право да те насилва да гласуваш за определена партия. И той всъщност подкрепи теорията ми за пропорционалното разпределение на "Не подкрепям никого" към партиите, които влизат, си реч храниш първия. Да, ама все догадки, аз не съм наясно и никой не е наясно. И една дама адвокат ми каза: "Това не е в мой ресор, обаче сега ще говоря с един колега от кантората, той се занимава с конституционно право и сега ще се обади и ще обясни всичко". И пича ми звънна и ми обясни закона. Влизаш в изборния кодекс и там пише: 4.4. Разпределение на мандатите за всяка партия и коалиция на национално ниво, първа стъпка. 4.4.1. Пресмята се сумата от подадените действителни гласове в страната и чужбина с изключение на тези по член 279 алинея 1.6. 4.4.2. Изчислява се 4 на 100 от сумата по точка 4.4.1. Член 279 алинея 1.6. Кой е той? И скролвам LexBG. Член 279 алинея 1. ДОП-ДВ-БР 104 от 2022 година. След отваряне на избирателната кутия и на специалната кутия за машинно гласуване и изваждането им, бюлетините и бюлетините от машинното гласуване се подреждат на купчинки както следва. Точка 6. Нова ДВБР 39 от 2016 година в сила от 26.05.2016 година. Купчинка от бюлетини по установени образец. С отбелязан вод със знак Хикс или чайка и с химикал пише със син цвят в квадратчето "Не подкрепям никого". Значи въпросите гласове от член 279 алинея 1.6, които се изключват, са въпросните "Не подкрепям никого". Значи "Не подкрепям никого" не се отразява на 4% бариера за влизане. Що? Продължаваме нататък. Точка 13. ДОП ДВБР 39 от 2016 година в сила от 26.05.2016 година. Районната избирателна квота е частното от делението на общия брой на действителните гласове, с изключение на тези по член 279 алинея 1.6. И продължавам малко нататък с сухата материя. Моля за търпение. Определение на мандатите, член 297. Той трябва да е алинея 2, предполагам. ДОП ДВБР 39 от 2016 година в сила от 26.05.2016 година. Право на участие при разпределение на мандатите на национално ниво имат партиите и коалициите, получили не по-малко от 4 на 100 от действителните гласове в страната и извън страната, с изключение на гласовете по член 279 алинея 1.6. Баси научих го вече. Най-много се лъжи преди секс, по време на избори и след риболов.